Здравейте, приятели! Ние сме на третата наша среща от нашия курс 4 стъпки към финансов успех. И нека да ви попитам, как беше вашата домашна? Практикувахте ли? Лесно ли беше? Даже да не отговорите на мен, отговорете на себе си. Ако не практикуваме, много трудно ще получим резултат. Ако не получим личен резултат, много трудно ще повярваме в системата. Много трудно ще повярваме, че системата на семената е система, която винаги дава резултат. Винаги ни води към достигане на нашата цел. Аз много искам вие да достигнете своята цел. Но аз вместо вас не мога да го направя. Помогнете ми. Работете по темата. И знаете ли, понякога има пречки. Забелязали ли сте? Искам нещо да направя, старая се, планирам и винаги се случва нещо. Да, това са недобрите семена. Да, ние се стараем да сеем хубави семена, но, честно казано, повечето време, поради невнимание, поради незнание, поради това, че ние не се стараем да мислим в тая посока, ние правиме разни дребни неща, които не са много хубави. Не са много хубави означава какво? За кого не са хубави? А, за мен. Единствената единица мярка за това дали нещо е хубаво или лошо, дали едно семе е добро или лошо, е това какъв резултат вие ще получите, как ще чувствате резултата. И нека да си спомним как ние сеем семената. Ние сеем семената чрез така наречените три врати или по три начина. Чрез това, което правим, чрез действията си, чрез това, което казваме, чрез думите си и чрез това, което мислим. Най-трудното. И знаете ли, независимо дали работите по системата на семената или въобще не сте чували за нея, вие сеете 65 семена в секунда. Всяка секунда. И да, ако вие не сте осъзнати, ако вие не сте обучавани в тази система, вие сеете всякакви семена. Може би в този момент си мислите, аз съм добър човек, защо ми казва такива работи? Аз съм толкова добър човек, постоянно се старая да правя добри неща. Може би е така за вас, за мен не е така. Аз се научих да си наблюдавам ума, действията, думите. И честно казано, не съм във възторг. Макар, че мой дългогодишен навик ми помага да не сея много лоши семена, но все има още доста навици, които трябва да махна. Защото те носят нежелателни неща на кого? На мен. Не става въпрос за околните, не става въпрос как изглеждате, става въпрос за това дали вие ще достигате целите си, дали вие ще бъдете щастливи. А според мен това е важно. Дали вие ще имате пари, в контекста на нашия курс. И така, чрез думи, чрез дела и чрез мисли. И как това се отнася към нашите финанси? Нека да видим как ние успяваме да сеем негативни семена със своите финанси. Например, чрез действията си. Много често ние спестяваме някоя и друга фактура или запис в данъчната декларация с идеята, че по-малко данъци ще платим и за нас ще остане повече. И това е кражба. Ние говорихме миналия път. Кражба, и вие ще кажете, аз не крада. Принципно сигурно е вярно в най-грубия смисъл на думата, но кражба е когато дърпате от торентите филми или програми, когато работите с нелицензиран Windows, когато
взимате най-различни програми, които не са купени. Когато нарушавате авторското право. Когато без да се замисляте, използвате чужди ресурси, за които нямате разрешение. Слава Богу, има достатъчно безплатни ресурси и можете да ги ползвате. Ако започнете да се замисляте за това. Има, разбира се, много по-финни начини за кражба и аз ще ви предложа също да ги наблюдавате, когато станете по-опитни, а сега само ще ги спомена. Например, ако аз не се грижа за здравето си, аз крада от времето, от силите, от бъдещето на своите деца, защото те трябва да се грижат за мен. Ако аз замърсявам природата и не си събирам нейлоновите турбички, аз крада от бъдещите поколения, които ще трябва да очистват вместо мен природата. Ето такива доста по-финни начини, за които обаче също трябва да сме осъзнати. Защо? Защото те блокират нашия доход. И колкото и да ни струва невъзможно в този момент да спрем всичките тези действия, започнете с малко. Не се отчаивайте, започнете с малко. Намалете употребата на нейлонови турбички. И винаги го посвещавайте на това, след вас, държавата или обществото да не се налага да чисти от нейлон прекомерно много. Посвещавайте това свое усилие, този свой успех да си вземете многократна турба за пазаруване, да не взимате нейлонови турби повече, отколкото ви трябват. Там, където не може да избегнете, просто се старайте да са минимални. Ето това е връзката между буклука, който правим и нашия доход. И да, понякога през пролета, през есента ние имаме такива акции в Пловдив. Ние почистваме някое място, обикновено лаута, и посвещаваме това на нашите доходи. Защото по този начин помагаме на общината. Знаете ли какво се случи последният път, когато отидахме да почистим лаута? Някой от вас, лаута е един парк в Пловдив, някои от вас бяха там. На следващия ден мой мъж намери във вестника съобщение, че общината предприема кампания по почистване на лулта за няколко недели. Ние бяхме в събота. Така че понякога по най-различен чудесен начин се отварят вашите семена. Ние ще говорим за това как се отварят семената в следващият наш урок. И така, това беше един пример за нарушения чрез тялото. Нарушение на етичните принципи ги наричаме ние, иначе казано посяване на лоши семена. А как правим това с разговорите? Например, дълго говорите стойностни неща, неща, които въобще не са нужни. Събирате своите подчинени и дълго им говорите, държите им реч, губите тяхното време, губите тяхната енергия и внимание. Нищо не допринасяте. Същото нещо е, когато вие се намирате някъде, където са близки хора и започвате, или събиране, започвате да говорите за политика, която ни нямате отношение, за това коя звезда, филмова или друг вид звезда, какво е направила, как е облякла себе си, децата си. Все неща, които няма да допринесат за човешкото благоденствие. Прекарването на времето в такива пусти разговори, празни разговори, уврежда вашия доход. И затова по-хубаво да не го правим. Друг пример за празно прекарване на времето е дългото зяпане в социалните мрежи. С това не ви казвам да не се подписвате на нашите. Дългото зяпане без смисъл в социалните мрежи. Социалните мрежи са прекрасен инструмент. Ние също ги ползваме. Но тогава, когато безкрайно въртите лентата, просто за да видите какво става, без да имате някаква конкретна цел, това
е загуба на вашата енергия, загуба на вашето време. Как казваха англичаните, времето е пари. Да, точно така. И загубеното време е загубени пари. Така че, ако губим нашето собствено време и ресурси, ако губим времето и ресурсите на другите, енергията, вниманието, ако не се съобразяваме с ресурсите на природата и ги харчим безцелно, не спираме водата, когато не ни е нужна, или оставяме електричеството да гори, когато не ни е нужно. И по този начин крадем от бъдещите поколения. Това са все начини, по които ние ограничаваме своя собствен доход, своята собствена финансова свобода. И това въобще не е нужно. Достатъчно е само да го осъзнаем и постепенно да го превърнем в обратния навик. И стигнахме до третия начин, по който посяваме семена. Най-трудния. Това е, което правим с ума си. И да, наистина с своя ум ние можем да направим достатъчно големи пречки за нашето финансово добруване. Моята любима пречка, която аз създавам, т.е. моят любим способ да създавам пречки, това е завистта. И не, че аз съм много завистлива в обикновените човешки представи, но нали знаете, ако някой си купи хубава кола, даже ако аз имам също хубава, но неговата е по-нова, и аз си мисля, да, защо не на мен? Не, нищо не му правя лошо. Нищо дори не казвам, поздравявам го, радвам се, но не съвсем. Мисля си, да, ето, на него му се паднали пари, пък на мене. Е, и аз така искам. И това е завист. И завистта създава пречки за нашето финансово добруване, за нашата финансова свобода. Най-лесно можете да определите дали сте човек, който често завижда, ако често ви се чупат машините из къщи, ако често ви се а, създават трудности в придобиването на нещо. Например, ако често ви се разваля компютъра, помислете на кого сте завиждали за неговия компютър. Ако ви се разваля пералнята, също можете да помислите на кого завидяхте за неговите електроуреди домашни. Това са само примери. И по този начин вие можете по резултата да се върнете, казва се реверс инженеринг, т.е. обратно инженерване, и да разберете какво сте създали като причина. И разбира се, нямаше да има смисъл да разбираме причината, ако не можеше да я премахнем. И да, днес ще се занимаваме с това как можем да премахнем причината. Но сега още малко ще разгледаме тези причини за нашия провал в финансовото израстване, които създаваме с ума. Освен завистта, която е мъничка, такава дребничка, не я забелязвате, не си давате сметка, но тя е там и расте. Съществува също така зложелателство. Когато, съвсем мъничко, бихте искали на то, да не го харесвате, да му се случи нещо недобро. Например, някой ви е направил нещо, от което ви е заболяло. И вие след това чувате, че той имал някакъв неуспех. И случва се да помислите, така му се пада. След като на мене той успя така да ми каже, или така да направи, или да вземе моето място в службата, така му се пада. И изпитвате едно такова специфично чувство на удовлетворение, че на този човек му се е случило нещо лошо. Това е зложелателство. И това зложелателство пречи на нашия финансов ръст. Това го има в бизнеса. Аз съм била дълго в бизнеса и аз знам как
дебнехме, и то не само аз, всичките ми колеги, защото смятахме това за правилно, как ще се случи нещо лошо на един човек, който имаше много успешна верига аптеки, аз имах аптеки, и в един момент един човек започна много бързо да прави вериги аптеки, наистина му вървеше, т.е. успяваше да направи много голяма верига и ние всички останали никак добре не мислихме за него. И не говорихме никак добре за него. И честно казано, беше такъв професионален спорт в фармацевтичните среди да се чудим как да му се случи нещо по-лошо. От лошо по-лошо. Дори се предприемаха действия. Дори се предприемаха организирани действия. Те се предприемаха от мои колеги, които имаха по една аптека, вярваха с това, че могат да останат на пазара. Как свърши тази история? В национален мащаб тези, които предприемаха действия или поне говориха, че биха искали да предприемат действия и значи са си го мислили, те почти изчезнаха. Практически много малко от тях останаха на пазара. А на този човек бизнеса му е добре. Порасна. На него нищо не му направиха. Практически 90% от тези хора, които биха искали да му се случи нещо лошо, за няколко години изчезнаха на пазара, без надежда да се върнат. Изчезнаха от пазара. Така работи. И работи в национален мащаб. Нали, това е нещо, което можете да го проследите, можете да го видите. В нашите среди не е тайна. Ето, тук има също присъстващи от моя бранш. Но вие може да го проследите в всеки един бранш, особено в търговията, която е доста така, пред погледа на всички, може да го видите. Малките магазинчета, които срещу Kaufland, Lidl и Метро така а, м, говориха или предприемаха някакви действия, имаха идеи за действия, едно по едно изчезнаха. Метро, Лидъл и Kaufland останаха и растат. И в другите бизнеси, когато някой голям се появява, а дребните започват да реагират с зложелателство или с завист, има такъв резултат, има такъв край. Може да го видите в много места, в много бизнеси. И защо се получава всичко това? Нима ние искаме да ни е лошо. А, не искаме. Но просто не знаем тези действия, които предприемаме, какъв резултат ще ни донесат. И това се нарича невежество. Неправилно възприемаме тези действия като нещо, което би ни донесло облегчение или успех, а те ни донасят негатив, те ни донасят провал. И именно това е невежеството. Невежеството в смисъл на системата на семената. Когато ти не разбираш коя причина какво следствие създава. И има един израз на английски стреляш си в крака, т.е. имаш пушка, обаче изведнъж ти се привижда нещо и ти си стреляш в палеца на крака, защото мислиш, че там има някой друг. И невежеството е именно такова нещо. То те обърква достатъчно, за да правиш действия, които ти носят негатив. И ние за това учим, за да махнем тия действия. Ние не бихме искали да получаваме такива резултати. Не бихме искали да имаме такива пречки пред нашия икономически ръст, пред нашия финансов успех. И да, когато ние не си доплащаме данъците, скриваме малко осигуровки, получаваме на ръка заплати, съгласяваме се да ни дадат касова бележка и създаваме условия за кражба. И в средата, нашата економическа среда, това се появява като лоши условия за бизнес, криза в економиката, няма ръст на доходите, не ни се получава да ни расте бизнеса или заплатата. Затова трябва да помислим
как да проследим нашият ум. В единия случай, случая с тези неща, които правим с ума, да не ги прави, а в другите два случая, ти, които са с словото и това, което е с действията, да не ги инициира. Защото ние преди да кажем или да направим нещо, ние си помислиме. Какво си помислиме? Помислиме си нещо неправилно. Нещо, което не прави правилна връзка между причината и следствието. И по този начин създаваме пречки за своето финансово благополучие. Ясно е, че когато имате семена, те имат някакъв ред на поникване. И този ред зависи от няколко фактора, но принципно тия, които първи сте посяли, първи поникват. И ако вие сте посяли 4, те са много, но 4 негативни, дори и да правите позитивни семена след това, ще трябва да изчакате тия 4 негативни да израснат и тогава вашите позитивни семена да се появят в реалността. Това добре ли е? Не мисля. Тогава нека да се заемем с технологията, която ще ни даде възможност да ги махнем, тия негативни семена, които са отпред, които запречват ръста на нашата финансова свобода. И тази технология се нарича 4 сили. Както виждате, всичко тук е по списъци. Ясни, точни списъци. Списъци, които ще ви помогнат вие да имате представа как да можете да си командвате реалността. И така, нека да ви покажа тия 4 сили. Аз съм направила няколко слайда. Те са такива. В стил наив. Надявам се да ви харесат, да можете да запомните чрез тях тия 4 сили. И така, първата сила, когато вие установите, че сте направили нещо, което не искате да ви даде резултат. Разбирате вече, че то ще ви даде негативен резултат. И вие не искате да получите такъв негативен резултат. Прилагате 4 сили. Да кажем, усетили сте се, че сте завидяли на някой. Да, това става, ние сме хора, случва се. Но вие, като хора, които вече знаете, вие това можете да го отбележите. Можете да хванете своя ум. И си казвате, чакай, аз ще приложа 4 сили, за да намаля силно това семе, да не получа голям резултат. И така първата сила е, точно така, спомнете си записалката. Спомнете си откъде идва всичко. Че всичко идва от вас. Всичко е пусто и идва от вас. От вашите минали действия, думи и мисли. Затова аз ви препоръчах всяка сутрин или всеки ден поне веднъж да слушате историята за писалка. Аз знам, че това е досадно. Всички сме минали този етап, когато мислим, че е досадно, а след това започваме да разбираме колко важно, колко решаващо за нашия успех е това наистина да научим доказателството, наречено писалката. Да научим този дебат. Втората сила. След като ние разбрахме, че всичко идва от нас, а това, дето го посяхме, не е хубаво, ние си спомняме, че това ще се върне към нас. И знаете ли, ще се върне увеличено. Ако ние сме направили малко, с времето семената растат и добрите, и лошите. В случая ние се фокусираме върху негативните и затова не искаме да се върнат към нас. Този красив уред всъщност е бумеранг и то е достатъчно страшно оръжие.
както и закона за семената, е достатъчно страшно или достатъчно могъщо оръжие, зависи как го използвате. Третата сила е: няма да правя повече така. Тук виждате една бариера. Няма да правя повече така. И вие си казвате: аз не искам това да се върне към мен. Аз видях какво правя и не искам повече да го правя. Искам да спра. Можете ли да спрете задълго? Как мислите? Не, не можете. Не можете. Ако това, което вие правите, се е превърнало в навик, достатъчно трудно е да спрете да го правите завинаги. За големите неща може и да успеете. Ако, например, имате такъв навик да криете доходи и сте подали неправилна данъчна декларация, можете да решите, макар че е трудно, от тук насетне да подавате правилни. Но ако имате навици по-мъничко всеки ден, да кажем, да ползвате а, Windows пакета, Word, Excel или торенти, много е трудно да кажете: аз никога повече няма да го правя. И затова дайте си разумен срок. Казвате: аз няма да правя това за един ден, за 2 часа. В зависимост от това какъв е типа на негативното действие и в зависимост от това колко може да издържите с известно напрежение. Не е да кажете: аз няма да крада 1 минута, но също така и не върви да кажете: аз цял ден няма да завиждам. Това въобще не може да го направите. Ще се мерне някой и вие тутък си ще нарушите своето обещание, а не бива да нарушавате сила номер 3, когато обещаете. Затова дайте си малко време. Ако мислите да не завиждате, дайте си 5 минути и идете се скрийте някъде, където никого няма да видите, който да предизвика вашата завист. По-късно, когато говорим за това как растат семената, а ние ще говорим в тази лекция, аз ще ви напомня сила номер 3 и ще ви разкажа защо това работи. Дори мъничкото време, което вие отделите, за да престанете да правите този лош навик, да го практикувате. И четвъртата сила: направете нещо малко, но обратното. Нещо добро. Ако вие сте поскрили малко данъци, направете нещо за общината или за държавата си. Дарете на някого, на някой дом за стари хора или на някоя болница. Или си платете по-рано данъците, направете усилия, ги платете първи. Направете нещо, което да бъде антидот. Ние му казваме противоотрова или антидот. И много често, когато ние следим своите мисли, колкото по-често ги следим, толкова по-трудно е да измислиме този антидот. И един от моите любими антидоти е да размишлявам откъде идва света, т.е. за химикалката, и също така да изучавам системата със семената. Даже 5 минути изучение на системата за семената, това вече е достатъчно мощен антидот. Или 5 минути размишление откъде идват нещата.
Защото когато вие размишлявате откъде идват нещата, вие много трудно ще се съгласите да си оставите навиците от типа аз по-малко ще спестявам от данъците, пък да става каквото ще. Защото вие знаете вече, че вие ще получите негативен резултат, макар и след известно време. Този факт, че ние не получаваме резултат веднага, е изключително подвеждащ. Това времево разстояние, което има между резултата и причината, прави така, че ние не се усещаме, ние не го разбираме. Ако вие посадите семка, да речем от ябълка в градината си, вие няма да клекнете пред нея и да чакате да ядете ябълки. Защо? Защото знаете, че макар че от ябълковото семе ще изникне ябълково дърво, това не може да стане веднага. Вие знаете резултата благодарение на своя опит и сте склонни да чакате. При менталните семена е същото. Резултата не идва веднага. И добрия, и лошия резултат. За добрия резултат ние не искаме да чакаме, защото го искаме. За лошия резултат ние не се сещаме да го свържем, защото минава време. Както казва мой учител, ако при настъпването на една мравка ви пукаха ребрата, вие нямаше да настъпвате мравка. Но вие получавате след време резултат и това е много заблуждаващо. Много е трудно да свържете причината и резултата, вашето действие и резултат. И за това е важно да имате някой, който наистина знае коя причина, кой резултат дава и който би могъл да ви научи. И когато вие вече на базата на собствения си опит, на базата на собствените си наработки, можете да потвърдите, че именно тази причина създава този резултат, в нашия случай, именно вашата склонност да споделяте своите а, богатства, това, което имате, прави така, че вие да получавате постоянно все повече и повече финанси, все повече и повече заплата или бизнес резултат, все повече и повече ресурси. И това, което трябва да знаете за семената е, че те са мънички в началото и постоянно растат. С каква скоро се растат ли? Удвояват се на всеки 24 часа. Тези от вас, които обичат математиката, могат да сметнат. Това се нарича експоненциално удвояване. Могат да сметнат, ако сега дадете 1 лев, колко ще имате в края на годината, ако вие всяка вечер се радвате на този 1 лев, който сте дарили на нуждаещ се човек. Ако всяка вечер се радвате. Да не забравям. И също така може да пресметнете колко ще получите като негатив, ако дори малко нарушавате чуждите права на собственост. Или не си плащате данъците, или по-малко се опитвате така, да получите заплата без да платите осигуровки. Това расте и расте експоненциално. И отново, не се опитвайте рязко да промените начина си на живот, начина си на действие. Рязко няма да се получи. Но опитвайте с малки стъпки и постоянно. Ако вие получавате заплата, която не е по официален начин, т.е. част от нея е на ръка, помислете как да направите така, че да започнете да получавате по-голяма част официално. Можете да говорите с началника си, можете по някакъв друг начин, но не веднага. Не всичко, защото това ще ви бъде много трудно. Правете малки стъпки. Ако вие до сега не сте плащали никакви данъци и не сте издавали касови бележки, не сте издавали фактури за извършени от вас труд, не се хвърляйте веднага или не се ужасявайте от количеството негативни семена, а предприемете стъпка към това да подобрите ситуацията. Аз много се надявам, че
Стела ще може да ви каже в края на това занятие нейния опит с постепенното а, изчистване на негативни семена и чудесния резултат, който тя получи. Именно чрез малки стъпки. Така че помислете си за това. Колко можете да направите с известно усилие, не съвсем отпуснато, но с известно поносимо усилие. И се фокусирайте върху очистването на своите навици. Понякога ние казваме, това са неща, които сме направили в миналото. Но истината е, че ако сме ги направили в миналото, у нас живее тенденция или навик все още да ги правим. Не е така, че съвсем да няма връзка с сегашното ни състояние. Затова, ако вие сега започнете да променяте начина си на мислене, начина си на действие, вие ще имате резултат. И много често този резултат може да бъде много по-бърз, отколкото очаквате. Да, на първо време няма да е моментален, но ние вече говорихме за времевия отстъп между причината и резултата. Ако вие за 2 месеца можете да се увеличите 3 пъти дохода, което сме правили на курс, който също аз водих, имаме такива резултати, то това е достатъчно добър резултат. Дори с 30% да го увеличите, също е добър резултат. Зависи от това колко вие сте фокусирани да постигнете резултат именно по този гарантиран начин. Не е нужно да ми вярвате. Проверете. И подследете тези тенденции, тези навици, които имате в ума си. Проследете ги и се погрижете най-сериозната от тях, не се хващайте с всички, най-сериозната от тях да започнете да отстранявате. И аз искам да спомена няколко негативни емоции, които постоянно ни подвеждат, за да презасяваме своята незавидна финансова ситуация. Или незавидна, или неудовлетворителна, или пък удовлетворителна, ма средно. Едната е, когато изпитвате яд или гняв. Гнева има много варианти. Когато изпитвате просто обида. Негативните емоции са големи пречки. Те създават пречка и за здравето ни, и за отношенията ни, но особено създават пречка за дохода ни. Не, че особено, просто ние сега разглеждаме дохода. И ако вие постоянно се намирате в състояние, в което леко недоволствате от това, че не ви плащат достатъчно, че не са ви върнали на време опаждането, че не са ви поднесли каквото трябва, че постоянно ви критикуват, че нямате каквото имат другите. Това създава пречки, това създава негативни семена. Така че постарайте се да избегнете тези тенденции или тези навици, които са така добре маскирани, скрити в нашия ум и които представляват спирачка за нашия финансов резултат. Да, темата се получи днеска трудничка, но помислете за това, колко облегчение ще настъпи, когато вие спрете сами да си създавате пречки към финансовия резултат. Когато можете просто да се наслаждавате на посяването с 4 стъпки на добри семена за финансов резултат и въобще да сте сигурни, че сте махнали всякакви пречки. Аз мисля, че това ще бъде наистина прекрасен вариант, но аз не ви обещавам, че ще е лесен.
И за да се приближите малко към неговото изпълнение, нека да помислим какво бихте могли да практикувате до следващата ни среща. Аз имам такова предложение. Помислете за три негативни тенденции във вашия ум, от тези, които изредихме, които блокират или силно забавят вашия нарастващ доход. И се постарайте за 1-2 минути или за 3 минути на ден, в едно и също време, да мислите за това как ще ги избегнете или как ги избягвате. Приложете четирите сили по отношение на най-главната в началото, а после по отношение на другите, които ви се виждат по-второстепенни. Тези 2-3 минути ще ви създадат навик. Не веднага, но след 20 дена вие ще почнете да забелязвате тези негативни тенденции. И има такъв ефект. Началото, когато започнете да ги забелязвате, ви се струва, че вие ставате по-лош човек. Си казвате, чакай, аз не бях толкова завистлив. Какво стана? Всъщност не е така. Всъщност вие не сте забелязвали своята завист или своето огорчение или своя гняв, своята обида, а сега сте започнали да ги забелязвате. И забелязвайки ги и признавайки ги пред себе си, вие имате 100% шанс да ги очистите. Използвайки какво? Четирите сили. Нека още веднъж да кажем, кои бяха четирите сили. Може би, още веднъж да погледнем и към нашата картинка. Така. Аз ще показвам, а вие имате по 10 секунди да кажете коя е сила номер едно. Сами да си кажете и след това ще кажа. Сила номер едно. Помислете за писалката. Помислете откъде идва всичко. Сила номер две. Спомнете си, че всичко ще се върне към вас и че вие не бихте искали. Тук бих искала да ви кажа, че не става дума за вина, да изпитвате вина. Става въпрос за разумно съжаление на разумен човек, който знае причината и следствието. В никой случай не заминавайте в посока на вина. Това няма да подобри нещата. Просто знайте коя причина, какво следствие ще доведе и решете, че вие това не го искате. Това. Без да отивате в вина. Сила номер 3. Успяхте ли да си я кажете? Не прави повече така. Никога или за разумен срок. Сила номер 4. Направи нещо противоположно, компенсиращо действие. Дори за 5 минути. Може и за повече. Това бяха четирите сили. И това беше нашата технология, за да махнете тези негативни семена, тези неприятни последици, които биха могли да възникнат, а още не са възникнали. Вие вече сте майстори да създавате своята реалност. Вие знаете четирите стъпки, знаете писалката, а сега знаете и четирите сили. И вие можете да започнете да създавате това, което искате и да отстранявате това, което не искате от своя живот и от своята действителност. Да, наистина. Изключително забавно е, когато започнете да получавате резултати
и е малко такова обезпокояващо в началото. Но аз много разчитам на вашата практика, за да получите резултати и за да можете в следващите подобни курсове вие да сте тези, които споделяте. Правете си домашната. От мен довиждане и с очакване на споделянето от Стела. До скоро! Благодаря за модерация, за поддръжка на пространството. А, да, и всъщност миналата година Драга направи този финансов менторинг. И аз реших да бъда малко по-смела и тогава си поставих целта да си удвоя оборота, като аз изобщо не мога да кажа, че има малко оборот, затова за мен това беше наистина такава смела цел. И в началото на тази година аз съм много благодарна, Драга, защото, нали, как да кажа, финансовата тема е, може би, за мен е лека, но има други предизвикателства, при което тя много ми помага. Аз знам, че за всичко, каквото я попитам, нали, и съм спокойна, че ще получа правилни отговори, ако успея да имплементирам това, което тя ми казва и резултата съответно. Та така де, на началото на годината аз си казаха, бе, нещо ми се забавя резултата от тая моя цел. Знам, че върват нещата натам, но още така конкретно, забавя ми се резултата. И тя ме пита, добре, а ти къде бавиш неща? И на мен веднага ми беше ясно. В смисъл, на мен и преди ми беше ясно, така когато учителът те конфронтира, нали, не може просто и да искаш да не го виждаш, го виждаш. Всъщност, понеже аз забавях си отчета за минала година, финансов отчет, защото знаех, че ще дължа много данъци. Имах по-високи инвестиции в началото на годината и просто знаех, че така викам, добре, да, драга, аз сега тия пари не мога да ги извада, нали? Знам, че ги дължа, знам, че не е хубаво, забавям. Обаче аз не мога да ги извада тези пари сега, защото като си предам, нали, отчета, знам, нали, да речеме няколко седмици след това, тези пари трябва да ги плата. И малко така, нали, знам, че не е добре, обаче не мога какво да направя сега. И тя точно това, което тя каза всъщност за сила 3, нали, че когато не може изведнъж всичко да оправиме, превръщаме чрез малкото, работиме върху голямото. Когато нещо е много голямо, чрез малкото работиме върху голямото. И всъщност тя ми препоръча на ден да заделям по 10 евро за тези данъчни задължения. И, нали, защото аз не искам всеки ден да превеждам по 10 евро, нали, много работа, почнах да си ги записвам, нали, има една такава прословута таблица, някои от вас може би я знаят. Всеки ден записвам, че давам тези 10 евро на финансовата служба, нали. Дори да не ги превеждам, аз ги виждам. В момента, в който ги записвам, де-факто, аз това го осъзнавам като такова действие, че аз ги давам. Нали? И всъщност, така, не знам вие как сте, но при мен е така, в началото съм много ентусиазирана, правя го, после пропада моя дисциплина и ентусиазъм, обаче винаги, когато се сещах, се връщам към таблицата и преброявах колко дни, кой ден сме до годината, колко, примерно, ако сме на 100-ния ден, трябва да има вече 1000 евро запазени. Така ли се плати? Да. Ако сме на 150-я ден от годината, трябва да имам 1500 и така. Или превеждах тая сума, или просто я виждах, че я заделям, като една част наистина и преведох. Още преди да съм предала отчета на... Аз си подготвям счетоводството и го давам на моя финансов на данъчен съветник, той да оправи всичко и да предаде. И което също започнах е, нали, ДДС-то се превежда по-късно. По принцип, тук месец и половина или месец и половина или година, по принцип по-късно. И аз започнах, обаче, когато получавам, примерно аз веднъж два пъти в месеца получавам, нали,
по-големи плащания. И тогава още на същия ден, в който аз получавах оборот, който е с ДДС, това ДДС го превеждах. Просто на същия ден. Дори, нали, това, където трябва да кажа, по-рано, нали, не, дори преди този срок. И така, оправих си счетоводство, дадох го на моя данъчен, той пък явно, че имаше много работа и той, и той забави нещата, които, нали, вече не е имала вината, но аз се радвах, нали, така. че- Радвах се, че и преди една седмица, и аз го подсещам, нали, какво става и той казва, всичко е готово, не трябва да плащаш нищо. Викам, как не трябва да плащам нищо? Аз преди това си ги сметнах, че ще трябва, че аз си ги сметнах преди да, нали, за да се подготвя. И как не? И той каза, не, нищо не трябва да плащаш, това се покрива от разходите. И аз само просто беше, за мен беше наистина невероятен резултат, защото една от причините, заради което аз не исках да имам повече оборот, за да мога спокойно всичко да си покрия и така, но всъщност да, може да ми изчезна задължение от, нали, много, няколко хиляди евро, което аз бях убедена, че го имам това задължение. Да, даже всъщност съм ви благодарна, защото аз осъзнах този резултат, когато слушах вашия запис на този курс и тогава осъзнах, че де-факто аз имам резултат. Но понякога нашето съзнание е много странно. Така че правете всичко, което драга ви съветва. Да, и между другото, това за отвояването на оборота. Всъщност, аз явно, че по такъв начин сега това, като почнах да го правя, явно, че наистина това е било препятствие, защото сега август месец, че е първият месец, в който аз наистина ще имам двоен оборот. Даже не съм го казала на Драга. Драга, много съм благодарна. И така. Да, благодаря ви. Окуражавам ви да наистина да правите това, което учиме и да слушаме Драга един друг, да се поддържаме. Сме много благодарни, аз съм много благодарна, че тя по такъв изключително ефективен и, как да кажа, лесен за прилагане начин това знание ни го предава, поднася сдъвкано на таблет под нос. Да, така. Добре, това беше от моя страна. Благодаря ви. Хубава вечер, прегръщам ви и до следващия път.